Нужни са 64 мускула, за да се намръщиш, и само 12 за усмивка. А тези хора ни карат да се смеем. You break the law in my city, I will do everything in my power to hunt you down and put you behind bars. Кое ни прави щастливи? Тази събота по-нова, много комедийни филми. За да раздвижим лицевите мускули.